беше наша работа. Опа, съжалявам. Да видим какво друго можеш. Можеш ли ти, часовник в миг да спираш вкуса на сладоледа, тайно да разбираш, да разтягаш крак и ръцете ти да нямат край? Водата да можеш да спираш с ръка и хавлия да издигнеш високо на глава. Само с мисълта да правиш чудни форми. Питам се, можеш ли? Хайде, мустак създавай и с очи хипнотизирай. Щом кихне някой бързо, диагноза